Въпреки че без съмнение правят силни рейсери, Codemasters си навлякоха гнева на доста фенове, като премахнаха изгледа от кокпита в Grid 2. Новата част от поредицата с подзаглавие Autosport е опит на англичаните да поправят поне част от негативите на Grid 2, като предложат един симулационен рейсър, който да е подходящ и за онези, които обичат по-кежуал състезанията. Сингъл режимът в Grid Autosport е структуриран като 5-степенна кампания, базирана на различни видове автомобили. Наличието на подобно разделение практически гарантира, че с лекота ще се гмурнете в геймплея. Самата кариера е разделена на сезони, като в началото на всеки си избирате дисциплина и спонсор. Той ви дава определени задачи, които трябва да изпълните. За пръв път в серията физиката е базирана на единствената част от автомобила, която има контакт с асфалта – гумата. Това прави предаването на динамиката на автомобилите максимално достоверно. Завръщането на изгледа от кокпита също е добра новина, макар да е малко незадоволителен. Въпреки това, Grid Autosport е доста приличен рейсър, задължителен за феновете на автосимулаторите. Power by PC Mania.